Здравейте! Добре дошли отново в моят канал. Искам да ви покажа един апдейт на възрастта около 3-4 месеца, на която е Ава. Ето я. Тя чака тук и пее. Да, мамо! Какво ще имаш ти сега? Нова играчка. Около 4 месеца детето трябва да започне вече да си играе с играчки, да пипа, да обръща и да хваща. Така че, ето, това е опътването на новата играчка на Амели за шезлонга на Baby Bjorn, който съм ви казала, че е една от нашите топ покупки и въобще топ продукта за възрастта от 0 месеца. Според мен до 6, даже 9 месеца ще го ползваме, въпреки че той е до 12 кг, така че спокойно може и до 2 години. Ето, това е така нареченият Toy Bar или бар с играчки, които са различни дрънкалки, пискащи. За сега сме взели първият, който е с меки играчки, защото тя все още е малка. Има и такъв с дървени играчки, т.е. детето може още повече да се занимава, да ги пипа и да се забавлява. Ето! Какво имаш ти сега, мамо? Ма какво имаш? Колко са хубави! Да? Ето, мамо! Вече няма да ти е скучно. Ето, виждате? Много се радвам. Тя веднага прояви интерес. Тя прекарва много време в този шезлонг дневно. Имам предвид на интервали. Примерно, докато се къпете, можете да си го сложите в банята. Докато, примерно, правите нещо в дома, докато си оправяте косата, докато готвите. Въобще е супер. За нас това е наистина една от топ покупките ни. Гледайте най-дългото ми видео е незаменими продукти за възрастта 0-3 месеца. Ава вече стана на 4 и ето сега голяма игра, тъй като на гимнастиката постоянно се обръща по корем и не може да си играе по гръб, защото е много интересно да стои по корем. И сега вече може да се занимава на шезлонга, вместо да й е скучно. Така че сега сме взели, както казах, това е варианта на Baby Bjorn с меки играчки, дрънкащи, като има такъв и с дървени играчки. Купихме го от магазин Дунтио, препоръчвам, имат страшно голям избор въобще на всякакви бебешки продукти и страхотен сервис, но това ще ви разкажа в следващото ми видео, тъй като имахме проблем с леглото на Мама Ру, което е доста скъпо, високо клас бебешко легло и се оказа, че те наистина имат страхотна поддръжка и сервис и ни замениха частта с чисто нова, но това в другото ми видео. И така, в края на месеца, следващата ни покупка ще бъде този бар за играчки, само че с дървени такива, които се въртат и са така още по-занимателни, но за сега, виждате, тя основно ги удря и си играе с тях. За сега, за да не се удари, избрахме мекият вариант. Ето, виждате, тя даже сама се клатушка тук на дивана, докато аз работя в кабинета. Така че това сега сме измислили. Оставяме ви. Ето, това е Ава. Ехо! Къде си играчките, мам? Която толкова се съсредоточила с новите играчки за Baby Bjorn шезлонга. Дано да съм била полезна. Това е от серията полезни покупки за малкото бебе. Чао от мен за сега. Ако не сте се абонирани, абонирайте се за моят канал. Всички видеа са безплатни и са в помощ на новите майки. Всичко за бебето от 0 до 2 годишна възраст. Чао! До скоро!